Какво снима в момента? Бре, Стефчо, удари да покажем на тези хора как се прави. Драгичката перфектно върви. Помпичката е в акумулатора. 2000 галона. Стефанякис от столчето ще копа. Чу как се прави на тези хора. Идеално върви водичката. Удран е здраво. Жми. После ще ви покажем крайния резултат. Ето тук има специално дросова клапа, ако има глинец материал, да може да задържа. И после си махаме клапата и си преминава материала. Ето. Красота! Така, Стефчо. Сега този камък вече, като си го махнал, вече отдолу мога да ти позволи да копаш. Айде, спираме клипа, после ще ви покажем крайния резултат.